Знаете ли какво са криптовалути? Да, да. Не, а ти знаеш ли? Не знам как да ти го обясним, че знам какво е. Блокчейн, знаеш ли какво? Не, не. Биткоините ли? Не знам какво е. Блокчейн, чували ли сте? Кое? Кое? Здравейте! Започва Крипто, аз съм Иван Боянов. В този епизод поглеждаме към последния голям срив в пазара на криптовалутите. В последните 10 дни цената на дигиталните активи падна сериозно, а моментните загуби за инвеститорите в крипто се оценяват на над 300 милиарда долара. Най-голямата криптовалута биткоин падна под 30 000 долара, нещо което не се беше случвало от юли месец 2021 година. In total, it seems crazy to say, but I'm down around $35,000. Yes, I actually lost over half my portfolio. I've lost many, many big amounts of money. На какво се дължи всичко това? Поглеждаме към причините и ще се върнем малко назад в историята, защото това не е нито първия случай на голям срив при криптовалутите, нито е най-големият в процентно отношение в историята досега. Преди да ви разкажа повече за загубите и обесценяването на стейблкоина UST и криптовалутата Луна, насочвам вниманието ви към световните финансови пазари и случващото се при тях. Откакто криптопазара придоби много по-големи размери, институции, инвестиционни фондове влязоха в криптосвета, а така наречените традиционни пазари и криптопазарите започнаха до голяма степен да имат подобни движения. Естествено, в различен процент, съответно нагоре и надолу. В Съединените щати стана ясно, че Федералния резерв ще увеличи лихвения процент в опит за борба с инфлацията. Както известно, заради огромното количество напечатани пари в последните две години, инфлацията се увеличи със сериозни размери, достигайки невиждани нива от години. Отвъд океана, в Европа, както и като цяло в световен мащаб. Това решение на Федералния резерв доведе до спадане на цените на акциите на някои от най-големите компании в света. Очакванията за криза заради всички събития, които ни се случиха, се увеличават. Предстои да видим какво ще се случи. Криптосредите бяха разтресени и от това, което се случи с криптовалутата Луна. През април тя се търгуваше на борсите за 116 долара. Миналата седмица цената падна много под 1 цент. В миналото подобни брутални движения в цените са виждани при криптовалути с малка пазарна капитализация, но никога при проект с размерите на Луна. Капитализацията на дигиталния актив беше над 40 милиарда долара само преди месец. Паралелно и свързано с това се срина и стейблкоинът UST. Стейблкоин е криптовалута, която би трябвало да е фиксирана с долара. Тоест един стейблкоин се търгува за 1 долар. По принцип тези криптовалути би трябвало да са обезпечени с реални долари или реални активи. При криптовалутите масово инвеститорите държат част от средствата си в стейблкоинс, за да хеджират срещу волатилността на пазара. Например, ако един етер струва 2000 долара днес и го продадете за стейблкоин, ще получите 2000 долара в стейблкоини. Ако след седмица цената на етер падне до 1000 долара на половина, вие няма да сте изгубили 1000 долара, а ще имате 2000 в портфела си. В случая с UST обаче има разлика и в сравнение с начина, по който се гарантира стабилността, в сравнение с други популярни стейблкоини като Tether или USDC. UST няма обезпечение от долари в банкова сметка, която да гарантира стойността му. За да не влизаме в сложни технически обяснения, UST беше пряко свързан с проекта Луна и това гарантираше неговата сигурност. I mean, this is the definition of a black swan event. This is the Lehman Brothers collapse of crypto. What is happening right now? A lot of people are in a world of hurt right now, and they're getting a rude awakening of what it's like to be in the crypto markets again. Crypto is a roller coaster, so you gotta buckle up and enjoy the ride. И в момента ситуацията не изглежда добра за криптоинвеститорите, но тези, които са от по-дълго време част от пазарите, много добре знаят, че това не се случва за първи път. Умира ли крипто? Такива заглавия има от последните месеци, но тук е момента да ви припомня, че в сайта 99bitcoins.com са публикувани повечето статии, които през годините предричат края на крипто. Общо до момента са 449 пъти. Интересно мнение, подкрепено с факти и цифри, представя и популярния български криптоексперт и блогър Пламен Андонов във Facebook, където пише: Биткоин през 2011 се срива до 12 долара.
Биткоин през 2013 се срива до $80. Биткоин през 2014 се срива до $200. Биткоин през 2018 се срива до $3200. Биткоин през 2020 се срива до 3800. През 2021 до 28000. През 2022 до 30000. Със всеки срив той се завръща по-силен от всякога. Против очакванията на 99% от населението на планетата. Против желанието на корумпирани правителства и централни банки. Е, биткоин максималист. Дефиниция за началото на bear market, при който цените не се покачат до възходяща линия, когато пазарът падне рязко с повече от 20%. Това се случи. Колко дълго ще продължи bear market в този цикъл? Това е въпрос, на който не мога да ви отговоря. Информациите от различни специалисти са разнопосочени, наблюдават се технически анализи, правят се всякакви прогнози, но истината е, че без кристална топка, която познава, трудно можем да разберем. Така се разделяме, следвайте ни във Facebook. Чао!